Животът не ти е враг, но слабите навици са. Ако си мъж, който иска да се изправи, да води и да гради, това послание е за теб. Това са 5 мъжествени навика, които ще оправят 99% от проблемите ти. И да, Библията говори за всеки един от тях. Номер 1. Стани преди слънцето. Всеки велик мъж владее сутринта си. Времето преди другите да се събудят е време на сила, за молитва, дисциплина и подготовка. Псалми, глава 5, 3 стих гласи: Господи, на ранина ще чуеш гласа ми, на ранина ще отправя молитвата си към Тебе и ще очаквам. Това е твоето време да се срещнеш с Бога, да тренираш тялото си и да изостриш ума си. Когато ставаш рано, ти вече имаш преднина пред другите и пред себе си. Шансът денят ти да е хаотичен е по-малък. Имаш повече контрол и повече време. В този забързан свят често забравяме кое е най-доброто за нас и се губим в ненужен стрес. Номер 2. Моли се всеки ден като войн. Молитвата не е слабост, тя е оръжие. Мъжът, който се покланя на Бог, не се покланя на страха. За силата на молитвата пише в Матей, 21 глава, стих 22. И всичко, каквото и да поискате в молитва, като вярвате, ще получите. Свали гордостта, падни на колене и говори с този, който дава сила. Прошката, мъдростта, търпението започват тук. Научно доказано е как молитвата влияе директно върху психическото и физическото здраве. Номер 3. Тренирай, дори когато не ти се тренира. Дисциплината е ключът към свободата. Не чувстваш желание? Още по-добре. В книгата Евреи, глава 12, стих 11 пише: Никое наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко, но после принася правда като мирен плод за тия, които са се обучавали чрез него. Не става дума само за мускули, а за воля. Когато тялото се подчини, и духът се изгражда. Номер 4. Бъди безкомпромисен към греха. В книгата Матей, глава 5, стих 29, Исус ни казва: Ако дясното ти око те съблазнява, извади го и хвърли го. Похот, мързел, чревоугодничество, зависимости – това са някои от греховните капани на комфорта. Разпознай какво те влече към слабо поведение и го изкорени. Истинската мъжественост е в това да се владееш, да кажеш не. Номер 5. Винаги поемай отговорност. Всеки мъж може да се оправдае, но истинският мъж поема отговорност. Спреш ли да обвиняваш света за грешките и провалите си, започваш да растеш. Отговорността не е тежест, тя е път към свободата. Ако искаш да израснеш в живота си, абонирай се за канала, запази този клип, за да го гледаш отново, и кажи в коментарите коя е твоята най-голяма слабост. Това е пътят на лъва.